Чакай, че такова до сега срак, брат, ми се схванах краката. Извинявай, фриз ме. Извинявай, само се. Ей, то с хръско много пие, човек. Какво става тъп? Ай, то много пие, човек. Шимпанзини са. Хубаво трябва да скъна. Сега, значи, първо искам такова да започна с едно нежно лирично съобщение, еротично и писно до всички атрофирали скотове, херпеси, деца, фенове на тъс, херния, тъс, гнусния сифилис, ония, спинозния, инфектирания, спиндермания, кафе. Значи, мили мои скотове, че първо, 98% от вас, сигурно, грамотните, си мислят, че това е българска простия. Че тъс тъпоти от преди две тръбли някъде, бреш. А, че направо така ще оставя линкове под клипа да видите откъде идват корените на тази анархия. И другото, което е, братки, като почне да им пише, че Сафрон, че стига ли сега, не е така? Та страница е направена за забавление. Майко, толкова не съм се забавлявал от години. Трагедия. И като почна ти, в остата, паяджина за теб, в остата. На майка ти в гръдния кож да се сере на сърцето отгоре, да текне да и се слее с артерите. Разбираш, то спиндермана 100% са го основили от някой мазата, къса го намерили да спи между бурканта, между компота и трошията. Сурно е такъв е зачинът на някой Сергей за калашници в Алкайда, роден в Палестина, баща му от Курдистан, майка му е с тумори бачка, някакъв сторешка дзидар в Хаити. Кода играе, че и другото, аз съм бог. Аз съм ваша Господ Бог. Че цидим плъх, ти кажа, един такъв атрофирал плъх. Това 100% ти кажа, живее по дървеча да не го хапят. Кучета или в някой джамия такъв съхрани. Седно на хилима такъв бос без маса. Ребеш, че колера. Че, ако става, гледам го от мина деня, гладвам като държава, такова нещо като тръвпост, с такова разстояние между зъбти, като спонжово, такъв мой ден, като сръщ някакъв диска между зъбти. То с друга ден го гледам с пишкира, то с ретро мустака, с невероятната му свежа хомо брада, такова с нещо. Точно ти казвам, се едно са родил петните преди маймуните, точно някакъв гледаш парапитик, хомо сапиен, се едно са го размързили преди една седмица от музея, ребеш. Кой е раче? Аз не мога разбера, че ви защо са толкова са трофирали са кефти на някакви такива някакви тъс странци, не трябва да са кака спиндермани, ми трябва да са кака как да станеш турчин за по-малко от час. Чек, ви сте в някакъв такъв турски сериал по вената и кой е раче? Пълна джамия всички. Куче кара шелествам, че трябва да спиша тук къде си не верчета. И какво да им пожелавам, ти ще се отдам зли херпес на хилеса, да им атрофира лакътя и да се сера между зъбите на този със спонжо обаче, човек. Кол друго дам кажа. И аре той от мене, човек, и гледайте другия клип на My Homie, на Ина, човек. Тя също е много голяма, брат, но. Хуай лесам аз, човек, и на тези бълъци на майка им гракля. Аре.